Znači, dani gospoda, sa se epizod nr. 3 od poredicata Fire Pro Wrestling KOF. В този епизод ще гледаме The Bella Twins, Nikki и Bri Bella в действие. Този матч бива реквестнат от потребителката Nikki Bella. Така, The Bella Twins излизат на ринга. Може би едно от най-доминантните дулта в женската дивизия на ЕЛФ, които тази вечер ще оформят, ще направят отворено предизвикателство и нека видим кой ще излезе! Кайри Сейн! Това е Кайри Сейн и Ио Ширай, които джойнват сили, за да се изправят срещу The Bella Twins тук в този епизод. Каква изненада, публиката е на крака за двете алумнита на Stardom в Япония. Две от легендите в женската дивизия на Япония. Каква класа да бъдат на ринга на ЕЛФА. Орел Хебнар дава началото на тази среща. Първи ще започнат Nikki Bella и Айо Ширай. Ритник от Айри. От Ширай двете се локват. Не, никоя от двете не взима на мощ. Объркане в очите от Nikki Bella, но получава ритник в кръста. Nikki Bella получава и ритник. Опитва може би Codebreaker, не съм сигурен. Но тук веднага се възползва и ДДТ от Айо Ширай, последвано от силово тръшване от Nikki Bella. Оу, спиринг бек кик, веднага се качва на въжетата, може би се опитваше да завършващи и мунсаут, но не успя. Nikki Bella излиза на ринга, Айо Ширай доста по-бързо от нея се влиза в ринга и тук отново я рита в капачката. Имаме смяна с Bri Bella. А тук Nikki се възползва и изхвърля Айо Ширай извън ринга. Bri, тук бута в нейния ъгъл Ширай. The Goddess of the Sky опитва да вземе надмощенет Bri Bella, но не успява. Прави смяна с Кайри. Сейн влиза на ринга. Двете правят дъбъл тим. Двойно изигюри в двете уши на Nikki Bella, които се чува огромен звън в този момент. Главата е сигурно пищи. Ударът Сейн, опит за чоп, блокира, ритник от Bri Bella, засилва Кайри от въжетата, дроп като поучебник. Кайри Сейн, удар, тук какъв атлетизъм от Кайри. Веднага опитва Fisherman Falcon Suplex и приковава крака на Bri Bella към тепиха. Japanese Arm Drag, последното бърз опит за туш и повдигане на едно. Bri прави смяна с Nikki Bella, те ще направят двоен. Дъбъл тим, двоен суплекс, който изкарва Кайри Сейн от ринга. Bri Bella опитва да атакува Сейн, Кайри я поваля пред коментаторската маса. Като Nikki Bella също поваля Сейн, но Кайри се връща между въжетите. Bri Bella, Nikki Bella засилва Кайри срещу въжетата, тук сега двете са в средата на ринга. Кайри опитва чоп, Nikki била преметната отново и тук захвата около крака на Nikki Bella. Отново Japanese Arm Drag от Кайри Сейн, която прави след това смяна с Айо Ширай. Ширай опитва да ритне Nikki Bella, но тук германски не, имахме блок на този German Suplex. Отново ритник от Айо Ширай. Nikki Bella засилва се Lariat, титаничен Lariat от Nikki Bella. Айо Ширай, коляно блокира, Nikki Bella блокира това коляно от Айо Ширай. Отново имаме смяна с Bri Bella. Bri е на ринга, Nikki засилва Айо Ширай срещу въжетата, но нямаме фоллоуап от Bri Bella. Айо Ширай опитва ритник, Bri блокира, снап суплекс от Bella. Ритник от Кайри, удар от Bri. Мощна размяна на страйкове от двете и The Goddess of the Sky поваля Bri Bella. Имаме смяна с Кайри, дъбъл тим, отново това е Зигюри. Отново този двоен ритник. Дропкик в гърба на Bri Bella. Имаме смяна, дъбъл тим от близначките. Кайри блокира. Успява да блокира. Nikki Bella и Кайри са двете легални жени. Отново бъркане в очите от Nikki Bella. Снап харакарана от Кайри Сейн, която вдига Nikki.
засилване към въжетата, Спайнбъстър. Едно. И тук имаме само едно. Вау, удар в корема. Ники изправя Кайри. Десен удар. Лакът от Кайри. Удар, лакът, удар, лакът. О, тук никой от двете не взима над мощи. Кайри бива първо, когато се изправя. Дъбъл тим. Тук Ники бива блокира. И веднага се назачва към ъгъла и като прави смяна с Бри Бела. Близначките отново имат контрол на тази среща. Двоен суплекс този път върху Айо Ширай. Бри слиза от ринга. Получава, о май, какъв ритник и German Suplex върху пода. Никакъв пад върху пода, всичко е, всичко е цимент, този пот е циментов. Целият импакт, holy shit, какъв удар. Айо Ширай. На въжетата Moonsault Picture, Perfect, това може би е края, 1.2.9, съвсем малко не ни достигна. Fujiwara Crossface от Айо Ширай. Бри Бела блокира с ритник в лицето, Snapmare. Бри Бела. Ролъп от Айо Ширай. Опитва да е 2 срещу 1, каква комбинация от ритници. Но тук числовото превъзходство си казва думата или не. Отново успява да блокира коляно в устата на Ники Бела, но тя се изправя веднага и опитва опит за туш. Снапмер от Ники Бела. Тук прави захват върху врата на Айо Ширай. Айо, смяна с Кайри. Кайри е на ринга. О, тук кросфейс. Отново този кросфейс. Но нямаме предаване. Снап харкарана от Кайри Сейн. Опит за туш. 1, 2. Повдигане от Ники Бела. The Fearless One. Поваля Кайри с удар в гръбнака. 1. И тук повдигане от Кайри. Смяна в актива на близначките. Бела. Falcon Drop от Кайри Сейн. Бри също била повалена. Кайри на въжетата. Ще изчака ли тук да се изправи? В тила я поваля с клоузлайн. Опит за туш. Едно. Само едно. Ритник от Ники Бела. Кайри спасява. Се изправя на крака. Имаме рола под Бри Бела. Само едно. Бри отново поваля. Бостън Краб. One leg Бостън Краб в средата на ринга. Кайри успява да се измъкне. Двата отбора правят успешни смени. Ники. Айо Ширай. Легалните две на ринга. Двоен суплекс от близначките Бела. Айо Ширай за тях. Опитва ритник. Бива блокирана. Irish Whip. Клоузмен. Минава под Ники Бела. Отново. Кросфейс. Кросфейс в средата на ринга. Ще вземе ли при Бела участие? За сега не. Ники Бела успява да се измъкне. Ролъп. Ролъп този път. 1, 2. Не. Не. Имаме повдигане. Феновете аплодират тази среща. Клоузмен. Клоузмен за пореден път. Ники Бела. О, опитва тук Codebreaker-а, този Codebreaker, за който говорих по-рано. Комбинация от ритници в главата на Ники Бела. И тук от въжетата, коляно може би или форум смеш, не съм сигурен. Ники Бела, о, Neckbreaker, Snap Neckbreaker. Отново работи върху врата на Айо Ширай. С този submission. German High Angle, German Suplex. Едно, това може да е края, 2, не. Ники Бела хваща Айо Ширай за косата. Тук я притиска към ъгъла. Силни удари от Ники Бела. Бри Бела влиза на ринга. Двете дами разменят страйкове. Ритници от Айро. Удари от Бри. Силен клоузлайн от Бри Бела. Бри хваща Айо Ширай. Отново тази комбинация от Educated Fits в Айо Ширай, която прави смяна с Кайри Сейн. Колано от Айо Ширай. Бри се изправя. Ники е на ринга. Ау, Кайри Сейн блокира и двете. Но тук получава ритник. Ники Бела, Снапмер, поваля Кайри Сейн. Ники. Опитва, може би, Rack Attack. Получава Irish Whip към ъгъла на ринга. Чоп в гърдите. Чоп в гърдите на Ники Бела.
insane elbow в гърба. Опит за туш. Едно, две. Прибел е далеч, 2,9. Не мога да повярвам, че се повдигна. Не мога да повярвам, че Ники Бела се повдигна от този insane elbow. One leg Boston отново. Отново. Тук. Тук Кайо Ширай. Успява. Insane moonsault. Кари комбинация insane elbow. Holy fuck. Кайри изправя Ники Бела. Веде, разменят си удари. Трябваше просто да направят опит за точно тази комбинация, но Ники Бела тук си връща контрола с този клоузлайн. И тук ще направи всичко възможно да направи смена. Бете там, двата отбора правят успешни смени. Двоен суплекс върху Кайри Сейн. Бри Бела, Кайри, Айо Ширай, Айро, поваля. Тук прави пакетч лок или парадайс лок. И това е, това имаме победа, имаме победа за умните от Стардам срещу отбор ЛФА. Какъв матч, дами и господа, какъв матч, 19 минутна класика, почти 20, не мога да повярвам на този развой на тази среща. The Binding Clutch взима победата за Айо Ширай и Кайри Сейн срещу Ники Бела и Бри Бела. Мале, останах без въздух, holy shit. Надявам се и този епизод да ви е харесал. И ще очаквам нови реквестове за матчове на от тази поредица. Благодаря се пак и за позитивните мнения от първи епизод. Много се радвам, че ви харесва и до нови срещи.